Здравейте, аз съм Никола от Физиофикс, рехабилитация и здраве, град Пловдив. Днес ще ти покажа някои упражнения, които може да правим непосредствено след операция мастектомия. Първото упражнение. Трябва да може да раздвижим рамото в почти пълен обем на движение до 3, максимум 4 седмици. Като първото упражнение е повдигане на ръката напред. Имайте на предвид, че трябва напълно да си стегнете тялото, за да не мърдаме и да не кривим по никакъв начин, опитвайки се да дигнем високо. Трябва да изпълним движението чисто, в безболезнен обем от движение, като може да усещаме леко разтягане по мускулите, които са от оперираната страна, но без да има някаква болка. Повдигаме, след което извършваме абсолютно същото повдигане, само че с ръцете настрани. Отново тук не целим да има болезненост, работим в безболезнен обем на движение, без да кривим и повдигаме. Абсолютно същото, даваме ръката назад. Ръцете отиват назад, ние не компенсираме, не кривим, не се навеждаме, ръцете отиват чисто назад. Колкото могат. След това имаме две малко по-специфични упражнения за вътрешна и за външна ротация. Ще ни трябва една топчица, може да е лист хартия, тетрадка или друго, което да поставим под лактят, да свием ръката 90 градуса в ставата и да започнем да извършваме движение, ротация навътре. Тук може да е болезнена, в някой случай може и да е безболезнена, както и да се опитаме да извършим ротация навън, т.е. ръката ни да се завърти настрани. Ако мамим, чекнем си или кривим, предметът ще усетим, че почваме да го изпускаме или направо ще си падне. От тук може да извършим 10 повторения, опитвайки се да завъртим ръката настрани. Отново повтарям, с тези упражнения не целим да постигнем 100%, целим за 3-4 седмици да намалим болката, да увеличим обема на движение, но не и да стигнем 100%. Благодаря ви за вниманието, приятен ден и ни последвайте за още полезни видеа.